същи ден продължава спасителната операция в Хитрино. Подробностите след малко в емисията. Добър вечер! Вие сте с новините на ТВН Шумен, аз съм Силва Гопян. Две причини за инцидента край Хитрино. Затвор за румънци грабили край Русе. И днес продължи обезопасяването на цистерните, дерайлирали в Хитрино. Според шефа на Националната пожарна служба, главен комисар Никола Николов, най-важното е да се спазват условията за безопасност при различните предстоящи операции. Той допълни, че едва когато заплахата бъде ликвидирана, ще се говори за фургони, в които да бъдат настанени хората. Всички цистерни са източени до технологичното ниво, което е възможно. И предстоят две важни фази в работата през днешния ден. Първата е инсталирането на фланец или така нареченото тампониране на най-опасната цистерна, от която имаше и продължава да има изтичане на газ. Целта е това да бъде преустановено. Работата по тази задача е специфична, носи рискове. Направихме план така, че да се минимизират възможните рискове. Най-важното е да направим това. Да минимизираме риска с спиране на газа. Успеем ли това да направим? Ще започнем и другите операции постепенно. Извеждане на първи, на втори вагон. Ще има много специални рязани, ще видите едни интересни машини. Причина за катастрофата в Хитрино са човешка грешка и лошото състояние на железопътната ни инфраструктура. Това заяви днес пред екипа ни собственикът на Булмаркет Станко Станков. Това са първоначалните впечатления от поканените от него чуждестранни експерти. Огледите на мястото на катастрофата продължават. Надявам се скоро да стигнем до истината, каза още Станков. Най-общо казано, според тях 50 на 50 са причините за катастрофата. Първо скорост, второ лоша инфраструктура. Аз, доколкото имам информация, на този прелез тая година са станали няколко инцидента. За съжаление, за радост без такъв край като нашия. Но това не е така успокоение. Следващия път, ако не се оправят нещата, да не стане и по-голям инцидент от този, който се случи. Днес отново сме поискали от прокуратурата достъп до местото на инцидента. Надяваме се да го получим, за да могат хората да направят съществен оглед на местото. Актьорите от драматичен театър Йордан Йовков ще дарят собствени средства за пострадалите от Хитрино. Те призовават и зрителите да се включат в благотворителната инициатива. Добричкият театър, развълнуван от събитията, нещастните събития в Хитрино, реши да дари собствени средства, събрани от актьорите от състава на театъра. Иван Мандев призова и зрителите, които ще гледат тази вечер Изневярата на Моцарт и моноспектакълът на Николай Орумов Лалугер утре вечер, да се включат в инициативата. На 29-ти театъра играе последно представление в фестивалния комплекс във Варна Зорба Гърка. Там ще сложим по 1 лев върху билета, които ще дарим. И нашата инициатива е съвместна с Театър Българан, на които също им благодаря. Те са организатори на този спектакъл. Средствата на 30-ти ще ги внесем в банката от името на Драматичен театър Добрич и Театър Българан. Аз благодаря на всички за разбирането. Надявам се, че добружанци ще проявят милосърдие и разбиране. Благодаря. А сега поглед и към останалите новини от региона. Успешна година отчетоха от ръководството на индустриалния парк в Шумен. Управителят Николай Тончев заяви, че дружеството е в перфектно финансово състояние и има възможност за нови инвестиции. 100 декара от индустриалния парк край Шумен вече са продадени на инвеститори. Това обяви управителят на парка Николай Тончев. 6 фирми са закупили имоти в него, като 2 от инвеститорите са от така наречения клас А. Николай Тончев обясни, че процедурата по договаряне е бавна и отнема около 9 месеца. Ние се стремим, разбира се, по всякакъв начин да докажем на инвеститорите, които
вземат решение, че действително тяхното място е в Шумен. Получаваме пълна подкрепа от Общинския съвет и от Общината в тези си начинания. И може би последно време започнаха да носят плодове. Управителят на парка добави, че трудностите по привличане на инвеститори са свързани главно с инфраструктурата, липсата на магистрала и съвременен железен път, както и данъчното законодателство. Ние сме притеснени, примерно, че трудно ще обезпечим работници за работните места, които ще бъдат създадени, тъй като по наша преценка през следващата година са необходими, и сме говорили с господин Христов, някъде около 1000 нови работни места, което за Шумен е доста голяма цифра. Може би няма да се справим само с силите на общината, ще трябва да привличаме работници от съседни общини, но мисля, че това е бъдещето на Шумен. Нашето желание е Шумен да стане център на Североизтока, както сме говорили с вас много пъти. Индустриалният парк е разположен върху 2400 декара, разделена на 4 подзони. В първата вече има изградени 180 декара инфраструктура, пътища, електрически и газови, както и ВК връзки. Цената на квадратен метър започва от 20 евро, каза Николай Тончев. Тази година двама големи инвеститори, турската фирма Empai и американската компания Cambro, са закупили общо 60 декара. Очаква се през лятото да се стартира и производството на двете фирми. Почетният гражданин на Шумен Фикрет Индже получи титлата доктор хонорис кауза на Шуменския университет. Това се случи на официална церемония днес. Един от най-големите дарители в Шуменско Фикрет Индже бе удостоен със званието доктор хонорис кауза на Шуменския университет епископ Константин Преславски. Фикрет Индже получава най-високото академично отличие за дългогодишното ползотворно сътрудничество между него и университета, пример за успешно взаимодействие между бизнеса и висшето образование. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Önce всичко искам да ви благодаря. Bu benim için büyük bir onur. Това е изключителна чест за мен. Kendimi Şümen'e gelmekte çok mutlu hissediyorum, şanslı hissediyorum. Изключително съм щастлив и смятам, че съм голям късметлия с факта, че съм дошъл в Шумен. Bu benim için büyük bir onur ve ödül. Това е голяма чест за мен и една висока награда. Bunu ben sadece kendim için de düşünmüyorum. Bu beraber çalıştığım tüm arkadaşlarımın ödülü. Смятам, че това не е награда насочена само за мен, а това е награда за всички мои колеги, с които работя заедно. Ve bu ödülü tüm Alfamed çalışanların adına kabul ediyorum. Tekrar. И всъщност приемам това високо отличие от името на всички работещи в Alfamed. Üniversitemizin bunu bana layık gördüğü için çok çok teşekkür ediyorum. İskoçtuğumu много благодаря, че университета ме удостоява с тази награда. Madem üniversitedeyiz, iş hayatı ve eğitim. Ну что с мы в университете, решили да говорим на тема бизнес и образование. Bu iki kavram da bir olmadan yaşayamaz. Всъщност тези две понятия не могат едно без друго. İş hayatının çok iyi çalışanlara ihtiyacı var. Değerli iş gücüne ihtiyacı var. Знаете, че бизнесът има нужда от добре работещи и компетентни кадри. Başarının esas kaynağı insan. Всъщност, основният ресурс за успеха това е човека. Фикрет Индже е член на настоятелството на Шуменския университет и почетен член на академическата общност на университета. Той ежегодно осигурява 11 стипендии за студенти. След церемонията ректорът на Шуменския университет професор Георги Колев обяви, че този брой ще бъде увеличен на 14 стипендии. Двама румънци спирали и ограбвали чужденци, които пътуват край Русе, влизат в затвора. Това реши днес окръжния съд в Дунавския град. Двамата гастролери са се представили за полицаи пред гостите на страната ни, за да ги ограбят. 53-годишният Кристиан Димитриаде ще лежи 3 години зад решетките като организатор на оберите. 2 години и половина затвор получи съучастникът му, 46-годишният Кристиан Влад. Двамата румънци се признаха за виновни и сключиха споразумение с прокуратурата, обясни окръжният прокурор на Русе Георги Георгиев. Бандитите са с наложена постоянна мерка, задържане под стража още от лятото и бяха доведени в съда с белезници. Пътните бандити редовно гастролирали през Дунав мост, като след края на работния ден се прибирали отново в Румъния. Предпочитали да работят в България, тъй като в родината си имали доста дебели криминални досиета.
След проведено разследване, русинските полицаи заловиха двамата румънски граждани. Полицията откри и единият от автомобилите – Volkswagen Golf, с който мошениците се придвижвали. В него била намерена и светещата палка, с която те спирали движещите се по пътя коли. Пострадалите от посегателствата на пътните гангстери са украинец и молдовец. 36 нелегални мигранти са заловени на територията на област Добрич. Сред тях са 11 деца на възраст между 1 и 14 години. Жените в момента са в Добричкия арест, а мъжете във Варненския. Децата са временно настанени в центрове за настаняване от семеен тип. Деца на мигранти са временно пребиваващи в град Добрич. В момента те се намират в един от центровете за настаняване от семеен тип в града с прокурорско нареждане. Тук не говорим за някакво резидентно настаняване. Тук говорим за създала се ситуация на територията на областта, не на територията на общината. Има задържани беженци, 36 точно на брой, от които 11 деца. Тези въпросни бежанци първо са настанени, това са техните родители на децата, те са настанени по арестите и затворите на територията на област Добрич и област Варна, като 11 деца са настанени за временно настаняване. Говорим, това временно настаняване трябва да му дадем и конкретен срок, това е 2 до 3 дни. Са временно, даже и не са настанени, а временно пребиваващи там, в един от дневните центрове на община град Добрич. Децата и техните родители са заловени на територията на община Тошево, но там няма условия за пребиваването им, затова са пренасочени към Добрич, обясни още кметът на града. Те са предварително прегледани в многопрофилната болница в града, направени са им и необходимите изследвания. Социалното заведение са изолирани от останалите деца. Децата са в нормално здравословно състояние, потърсили се, тъй като едно или две от децата са настинали, потърсили се лекарска помощ в МБАЛ Добрич, но тяхното здравословно състояние към момента е добро. Ръчно изработени сувенири, сурвачки и празнична украса предлага коледният базар на Сдружение Свети Мина в Добрич. Със средствата ще бъдат подпомогнати деца с увреждания. Благотворителен коледен базар организира в Добрич Сдружението на семейства на деца с увреждания Свети Мина. Инициативата се провежда за поредна година. Предлагат се красиви празнични сувенири и автентични сурвачки, направени ръчно от майките в организацията. Изработването на конкретно на коледните сувенири започва още от лятото. Всичко е изработено ръчно и е с, както можете да видите, с подръчни материали, както обичам да казвам. Тоест кори, пънчета, шишарки, прежда домашна, кунци, вълна. Въобще е такива неща, които стремим се да е всичко ръчно. Събраните средства се разпределят сред децата в сдружението, нуждаещи се от спешно лечение, рехабилитация или от помощни средства. Част от сумата се дарява за болни деца, чието семейства не членуват в организацията. Ние предварително преведохме на това момиченце за генерал Тошево една сума, която си имахме събрана. А сега като приключи базара и като направим равносметката колко са събрани, вече ще решаваме пак къде и как ще бъдат разпределени парите. Благотворителният коледен базар на Сдружение Свети Мина ще продължи до 23 декември. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт TVNBG. От екипа ни и от мен Силва Агопян, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.